Времето беше лъжовно и всеки можеше да бъде излъган. В града върлуваше злодей на име Пей ни Пей. Вече бях лъгана от него и знаех как да го спрем. Трябваше да намерим певец в страната на лъжците. Което беше лесна задача. Ама друг път. Пееш или лъжеш? Отново е в града. Пей, пей, ни пей.